И здравейте на всички, аз съм Justice с нов скин. Хайде де. Така, ето го. Казва се iVampire 14 с мене. Как ти беше името? Стейла. Добре, Стейла 88. И той с нов скин. Не съм с нов скин, обаче в този сервер е Стейла. Нещо бъгна. Не се бъгна. Кой се бъгна? Не знам аз. При мен нещо спря. Днеска сме в Tool Legit на X-Run. Да видите как съм мре. Малко се посмейте. И начало. Оф, мъг. Пълен нуб съм. Значи чак са ли го? Мъквай. Айде бе, това и мога да скоча. Оф. Чек, аз стигам до дървото и ги мога да скоча на тази така. По-флага. Ти до къде стигаш? Преди да почна да снимам, стигнах до четвъртото. И паднах по най-тъпия малумен начин. Ай чек, то там джъмпи, не трябва джъмпи без да спираш. При мен ми скача някакво... Дай как. Ама то не трябва да скачаш, тук само трябва да бягаш. Искам да кажа, че... Вие просто... дай господа... След малко ще почна да псувам. Ма, това не е че почва. Как? Не иска псувах. Майка ти просто... Аз ако подетуваме, тя съм с още хора и те ма бутат. Майко... Сигурно ще пишете в коментарите какъв съм много такива глупости, спестете си го. Всички го знаят. Да. И аз си казвам, че съм нуб, което е вярно. Да, До сега, до преди малко играхме Hide and Seek, победих 2 пъти. Да. Минали го. Аз ще изляза от тука. И ще отидем в някаква друга мапка. Много ми цепи. Чу кое е? Да бе, да. Който тъмното. Това моите чанковете ми съм на 2. О, фак. Гледал съм тук клипове. Бягай от тази страна, виж я играла. От коя? Бягай ли? Сега виж. Падна ли? Да. А пак аз съм напред. Тук е много. Тук също да минавам. Нищо. Ей. Я е трудно. Не си мисля, че е лесно. Ама не, си мисля. Прям много трудно, защото ни лаги и просто е муцка. Направо идеално. Аз почти минах мапа. Аз почти минах мапа. Идеално. Вау. Много съм добър. Ти знаем. Какво? Че аз съм добър или си добър? Никой от нас не е добър. Да, зато и почти минах мапа. Как ще да папа? Някаква голяма локва. Сега правим на друг мап, да видим там как съм. Аз напред. Не. Те са 3 мапа, един... Не е супер невъзможно, имам пред трябва да джъмпнеш едно купче, дето е с 360 метра. И трябва да го джъмпнеш. Другия е джънгъл, а пак третия е тоя. Нека се пробвам, бе. Чем съм видя поле? Фак. Да. Не! Паднам. То в началото се скача с контрол, с shift. Как се скача, бе? Имам пред да държи... звънят ми, махам ги. Кой ти звъни? Айде той другите.
Сега ще ги премахна по този начин. И това е снимката на Стейлър и неговото гадже. Добре. Сега ще паузираме. Да, кажи. Отгоре изписали да са сили. Не. Чакай, сега записвам. Супер. Ами... Абе, млъкни сега, млъквай. Апа. Фак. Йо! Чуете как си блъскам лаптопа? Да, давай. Може да помогна. А? Като ми пуснеш едно хубаво готино хакче. Може ли? О, мина го! Разбрах ти как се минава, човек. Мале! Човек, тук да пускай с джъмп. Освен с плита, пускай с джъмп. Да ти пикая на тъпите дървета. И... Наистина ли? Абе, това ще бъде за клипа. Коментирайте го, лайквайте го. Ще май пин в описанието. Да. Абонирайте се за The Procure и за The Perfect. И... Аре, чао, пичове.